Уважаеми зрители, не знам дали сте чували за болестта целиакия. Това е едно генетично заболяване, за което малко се говори и по този повод. Аз поканих моята следваща гостенка, Ралица Мавродиева от Асоциация целиакия. Добър вечер, госпожо Мавродиева. Добър вечер. А всъщност какво представлява тази болест? Тя е известна още като глутенова болест. Глутенова ентеропатия е известна още. Какво означава? Това е заболяване, което е автоимунно. То се крие в нашите гени и веднъж отключено, то е за цял живот. В какво се изразява? Изразява се в това, че когато човек, имайки тази болест, приеме глутен в тялото му, се получава автоимунна реакция. Тялото напада, само себе си напада и се опитва да унищожи вилите на тънките черва, с които ние се храним. Веднъж отключено това заболяване, то е за цял живот и лечение няма. Няма ваксина, няма хапче. Единственото лечение, ако така мога да се изразя, е живот без глутен. 100%. 100%? Да. Възможно ли е? Да, но е трудно. И тук е много важно да разкажа всъщност какво представлява живота без глутен. Всъщност, вие имате такова заболяване? Не. Аз нося гена. Вие носите гена? Да, а моя син го отключи на 2-годишна възраст. Как разбрахте, че го отключи? Какви са симптомите? В неговия случай беше поредица от събития, и симптоми, които ние наблюдавахме. В неговия случай имаше издуване на корема. Това е много характерно за болестта. Буквално като балон става областта на корема. Имаше повръщане, имаше смяна на настроения, имаше загуба на апетит, загуба на тегло. Започна да изостава в растежа. Кога разбрахте, че всъщност причината е това? Отнени около 6 месеца и посещение на различни специалисти, докато попаднахме на гастроентеролог номер 3, който още при вида на детето предложи да пуснем обикновен кръвен тест и изследването, с което насочи вече към диагнозата. Така. Когато се направи теста, той е обикновен кръвен тест, пак казвам, включително има и в аптеките бързи тестове, виждат се показателите и по преценка на лекаря се пристъпва към следващи изследвания. Следващото изследване в случая на сина ми беше генетичен тест, който да покаже, че той е носител на тези гени. При повечето пациенти се налага и така наречената златен стандарт, а именно да се направи биопсия, да се направи една гастроскопия, с която се взима биопсия от тънките черва. Се взима малко парченце, което се наблюдава дали има атрофия на вилите. Пак казвам, в нашите тънки черва имаме вили, с които ние се храним. Ако пациент с целиакия приеме глутен, тялото напада себе си и изглажда тези вили. И човек не се храни. Буквално. Храната попада там, но организма няма способност да я усвои. И оттам насетне започват следващите проблеми. Нервни проблеми, недостиг на витамини. Буквално тялото не се храни и започва да линее. Това е проблема. И всъщност как се живее с това? Вие разбрахте, че сина ви има това заболяване и как се промени неговия и вашия живот след това? Тук е момента да кажа, че е изключително трудно, още от самото начало е много трудно и аз тогава благодаря на сегашните ми колеги от Асоциация Целиакия България живот без глутен за техния сайт, тъй като буквално цяла нощ сме чели информация, за да разберем и да се подготвим как да променим живота си, защото буквално трябваше да изхвърлим всичко от вкъщи. Говоря за посуда, говоря за уплътнение на печка, говоря за хлебопекарна, защото глутенът е протеин, който се задържа по повърхности. Той не изгаря в термична обработка, не изгаря при варене. Затова, когато някой човек готви без глутен, ако той готви в среда, в която готви по принцип с глутен, ако пече в фурна, в която е пекал баница преди това, или е разбърквал сместа в купа, в която преди това е разбърквал нещо друго, което има глутен, тази храна се нарича молекулярно замърсена. И човек с целиакия, ако опита такава храна, той ще реагира. Затова и заведенията у нас са проблем. Когато пишат това е безглутеново, то всъщност няма никакъв Те ползват безглутенови продукти. Разбирам, но да, реално не. Но реално не. И наистина тук е момента да обърна много сериозно внимание на всеки, който ни слуша. Когато някой тръгне да купува безглутенов продукт, ако той не е сертифициран, ако го купуваме от някоя сладкарница или някой ресторант, има безглутенова опция в менюто си. Шансът този продукт да е приготвен в замърсена среда е изключително висок. И хора, които имат здравословни проблеми, не само целиакия, това е опасно за техния живот и здраве. Така.
И вие, след като всъщност изхвърлихте посудата, махнахте там уплътненията на печките, с каква храна започнахте да се храните? Защото и вие съответно трябва да се храните с такава храна. Няма как сина ви да приема една храна, вие друга. Първо започнахме с това, че нашия син трябваше да бъде освидетелстван от ТЕЛК комисия, тъй като пациентите с това заболяване в България е включено в списъка с заболявания, които получават процент освидетелстване пред ТЕЛК. Важно е да кажа, че пациентите над 18 годишна възраст в България не получават ТЕЛК. Нямаме обяснение защо, въпреки че заболяването и клиничната картина и на дете, и на възрастен човек е една и съща. Но на възрастните хора се отказва. Децата, когато получат ТЕЛК, обикновено е за 2 години, те спазват 100% диета. И в един момент на тях показателите им стават нормални. Клинично, по документи, детето е здраво. И когато то отиде на комисия, обикновено комисията отнема този ТЕЛК. Защо се преценява, че е оздравял? А вие казвате, че тази болест е нелечима. Цял живот. Да. Ние реално трябва детето да му дадем глутен, може би, не знам, още не сме стигнали до този момент, за да ни освидетелстват. И всъщност това е парадокс, който се получава. Хем заболяването е достатъчно тежко, за да влезе в списъка на здравната каса, хем е за цял живот, хем ти го отнемат. Държавата ни помага. Всеки пациент, когато мине през университетска болница по гастроентерология, по преценка на неговия специалист може да се отпусне брашно. Както на диабетиците се отпуска по каса инсулин, защото това е лекът за тях, за нас е безглутеновото брашно. На всеки пациент диетолога и специалиста, лекар, определя колко дози брашно му се полага. В случая на моя син той получава 12 кг брашно по каса, което ние получаваме с рецептурна книжка всеки месец в аптека. Така. Това брашно стига за детето. Ние готвим вкъщи с него, тъй като, пак казвам, храната трябва да бъде чиста. В България няма детски кухни, няма заведение, което да осигурява болнична храна на пациенти, когато са в болница. И всеки пациент, всяко дете, всеки ученик трябва да носи храната си, защото ние няма откъде да я вземем. С какво се занимава тази асоциация на целиакия? Изобщо колко хора страдат от това заболяване в България? Има ли статистика? Има статистика. Скоро получихме отговор от Националната здравна каса. В България има близо 500 деца освидетелствани с това заболяване. Важно е да кажа, че това заболяване, всъщност, процент е много по-различен. 1 на всеки 100 носи тези гени. И 1 на всеки 100 може да отключи това заболяване. Аз, за да го имам, аз имам гените. Значи някой мой родител го има. И така по веригата. В нашия случай детето го отключи. В България възрастните са около 300 човека освидетелствани. Тези числа, както виждате, са под 1000 души за страната. И това е много притеснително, защото това не е вярно. И нямаме нито скрининг, нито проследимост. А е много важно да кажа, че симптомите на това заболяване покриват много други заболявания. И всъщност, моето дете първите месеци преди да стигнем до правилния лекар беше лекувано за много други неща. И терапиите, които му бяха назначени, влошиха нещата, защото лекарствата, които му изписаха, съдържаха глутен. Симптомите са над 300 и когато не се открие причината, тъй като може да се отключат последствия други заболявания, могат да се отключи диабет, може да се отключи остеопороза, анемия. Лекарите се насочват към лечението вече на тези болести, но те не намират първоизточник. Точно така. И всъщност пациентите се влошават. Това, което искам да обърна внимание, е всъщност, че диагностицирането у нас е доста бавно. Лекарите повечето не са подготвени и ние работим като асоциация. Сме се събрали хора, които по един или друг начин сме свързани с заболяването. Всичките сме доброволци и го правим от себе си за нас и за нашите деца. Искаме да променим тези неща, да може от педиатър, от личен лекар, когато дойде пациент с определена клинична картина, да си спомнят лекарите, че това заболяване го има в учебниците. Те са го учили. То не е ново заболяване. Как може да се свържат хората с вас, които имат
подобни заболявания? Как да ви открият? Абсолютно всеки, който напише в Google Асоциация Цюлиакия България или просто живот без глутен да напише, ние ще излезем в Google и ние сме на линия да помогнем, можем да насочим и към специалисти, можем и да помогнем вече на хора, които са диагностицирани, защото шокът е много голям. Искам да си представите какво значи да отидете на каквото и да е събитие, сватба, рожден ден или да трябва да пътувате някъде и да знаете, че за вас няма храна, няма откъде да си вземете. Дори спонтанни излизания за нас са проблем, защото няма такова нещо като спонтанност при нас. Ние трябва да планираме и да знаем къде отиваме и поне магазин има ли откъдето можем да си купим нещо да хапнем. Моето дете в неделя ще е на рожден ден и аз ще нося торта, ще нося и пица в кутия, защото ние така се храним, защото няма за нас безопасна храна в заведенията. Повечето храна, която ние по принцип ядем вкъщи, е без глутен по своята природа. Плодове, зеленчуци, месо чисто, яйца, млечни продукти. Това са чисти продукти, това са продукти без глутен. Но е много важно как те се приготвят в една среда, в една кухня, в едно производство. Дори ориза, който е чиста безглутенова култура, ако бъде опакован на поточна линия, на която преди това, например, са опаковали пшеница, този ориз е замърсен. Затова е много трудно. В България имаме органи, които следят за безопасността на храните, но методиките, по които те следят, са остарели и не отчитат това кръстосано замърсяване, за което говоря. Те ще отидат на проверка в кухнята и ще видят, че те имат безглутеново брашно, например. Да, но те няма да отчитат факта, че се готви в едни и същи съдове, че се пече в една и съща фурна. А това са все моменти при приготвянето на храна, които замърсяват храната. И когато един човек с цюлиакия опита от тази храна, веднага се получава автоимунен отговор в неговото тяло. И този отговор не е веднага опасност за живота. Ние няма да се задушим, няма да припаднем, но реакцията, която нашето тяло прави, е да изглади тези вили на тънките черва. И това е опасно за нашето здраве живот, защото ние не можем да се храним след това. Има и доста други симптоми, които, разбира се, не искам сега да ги разказвам, но те са много. Има болка, има промяна в настроението, не можеш да отидеш на работа, не можеш да отидеш на училище, болите всичко. И това променя целият ти живот. И икономически, и социално. Искам да обърна внимание, че нашите продукти струват десетки пъти повече от другите. Наскоро чух, че е скочила цената на хляба. Аз не съм си купувала пшеничен хляб от 4 години. Нашия хляб струва 7 лева за 250 грама. Едни солети струват 3 лева, а са 70 грама. И икономически и социално тази болест също много удря. Благодаря ви за този разговор. Ралица Мавродиева от Асоциация Цюлиакия.